Какво става, хора? Аз съм Кинг и това е епизод 5 на Clash of Clans. Виждате, че вече съм в нов клан. България се казва. В миналия епизод пуснах реквест за него и ме приеха. Доста добро кланче. Донейтват си хората. Също и аз. И да, най-важното от този епизод. Събрах 20 000 дарк. И вече мога да пусна холовете на втори левел. Само че след 9 часа и 44 минути, защото ми се прави рейс спелката. Сигурно до утре малко ще ме поуберат, но аз си правя дракончета и утре ще ги пусна холовете. Ще снимам нов епизод утре и така. И да, това беше основната цел на клипа. Дарка да покажа. Между другото, чуда се дали да не ги дам тия 111 диаманта, да ги пусна тия хогове. Обаче, колко ли ще ми вземат, към 1000 нещо дарк може да ми вземат, така че няма да ги давам. Утре ще ги пусна на втори левел, като по-атакувам малко да събера дарк. И така. Да ви покажа и клана. Аз вече го показах на играчите в него. Първите трима само ще покажа, защото не ме занимава. Сега ще ви показвам. Life Giver. ТХ-10. Добре развит. Малко с оградките куца. Ще навакса. Матачето или матачето, не знам точно как да го произнеса. ТХ-11. Добре развите. И на него няма какво му се показва. Той си е добре човека. Вико БГ. Да, той е бутна, така че нямам какво много показваме на него. От ТХ-9 иначе е добре развит от тая половина, в която го виждам. И да. Бусна съм бараките и спел факторито да правят по-бързо, защото нямам щит, както виждате, и бързах да не ме атакнат, но пък не се съобразих, че рейспелката и без той ми се дига и няма как да ги пусна. Чува се дали да дам 110 диаманта. Стана само с 26 диаманта. И трудно ще ги събирам. Но не мисля да дам толкова много диаманти. Ще изчакам до утре. Утре пак ще си събера даркчето. И в утрешния епизод ще ги пусна. 8 дена ще се правят, както показах в миналия клип. И да. Това е за сега. Нямам много работи. Ще изчакам да направя една атака само. За лут. Дракони по принцип си ги правя за атака за дарк. Обаче са ще бия за голд и еликсир. Нека да изчакаме да се направят драконите.
Те сега ще станат. Ще направим една така. Тъкмо да влезе в гол 2. Защото ни трябва 2 купи. И да. Не забравяйте, пак ви казвам, да ми дават идеи за какво да снимам, защото просто нямам идеи. Не знам просто за какво да снимам. И така. Нека да направим една така. Обаче аз имам само 6 дракона. Така че няма да правим така. Трябва да пусна още дракони. И да, няма да чакаме да справят сега. В утрешния клип ще снимам, когато се върна дарка, нали, ще снимам клип как пускам холовете и да, ще измисля за какво да снимам още. И така. Да, хора, аз бях Кинг и харесайте клипа, коментирайте клипа и не забравяйте да се абонирате за мен. Моля ви. И да, до скоро.